Тази пратка ми излезна само 17 лева и сега ще я отворим заедно. От сайта на Impala си поръчах няколко молива за устни. Сега ще ги пробваме. Така, аз вече отворих и виждам като подарък са ми изпратили ето този лак за ногти. Освен моливите си поръчах и мигоизливачка, защото моята вече е доста захабена. Добре. Ето така изглежда. Тя струва 4 лева и 30 стотинки. Така, следващото нещо е ето този молив, който става за скули, за устни и за очи, но аз честно казано си го поръчах само за очи. Ето така изглежда. Точно такъв цвят търсих. И номера, момент, сега ще ви кажа. Номерът е 09. Ето така изглежда и моливът за очи. Този молив струва 3,80 и сега продължаваме с трите молива, които са за устни. Първият е в цвят капучино, номер 129 и сега ще го нанеса, като той е по-розовеещ цвят, не знам дали виждате. Този молив е само 2,40. Тези два молива са по 3,20 и сега ще видим първият цвят, който е 211. Тези със сигурност са една идея по-меки. Ето така изглежда. И третия молив е в номер 214. Тези са в по-студените. Ето така изглежда. Ето така изглеждат и трите молива за устни. Това е от мен и до скоро!